دلوقتي الكليب ناسي اصلا مش فاهم يا ايه فاتوك ايه مارك داوي داوي Добре, днес ще отваряме пакети от, с стикери на Топс и играчите ще ги пренесем... Чемпионска лига 2016-2017. Да, и играчите ще ги пренесем на Concept Player в FIFA. Е, пакове. Пакети. Пакети. Пакети, да. 4-1 ще отвори, 4 другия. Ще ги пренесем като Concept играчи в FIFA. И играч с човека с повече склад, рейтинг, смисъл chemistry и рейтинг ще е последователно победителя. И да започваме. Така, сега отваря Руслан своите 4 пакета. Добре. Първи. Започваме с ето този тук. Като е леко логично, те са еднакви почти. Всъщност са еднакви. С изключение на съдържанието много плампам. Виждам. Олимпик Лион. Имахме такъв склад био челлендж, ето какво покажи да. Да, това ми трябва. Фернандо Торес. Торес и Гризман, това е много добре. Тя не ги знам, обаче ги има. От тя ги има, тия са добри гордово. Добре. Първия пак, ето така ги нищо ставим. Кой знае какво. Сега втория да видим. Гризман е много добре човек, той е 80, той е 90 в момента на карта. Оп, знаеш това колко спешно карти има? Взимаме последната карта, която му е. Много блести. Така, тия двата не ги знам. О, тия са двамата много добри. От Наполи, о, Митрогу, то си го спомня, че го беше пакнал в... Къде го беше пакнал Митрогу? Кога съм пакнал Митрогу, не помня. Кога бе, в Топс на Кик точно пак. Се се Митрогу да ми говориш с това. О, това е на Легия Варшава, май да, Легия Варшава. Добре, опа! Оп, линкче. Така. Доста линква. И тук още... Отиваме към четвъртия пак на Руслан. Видим. Какво ще ми донесе? Опа, Алекси Санчес. Не знам обаче как ще ги набържа. Ще ги слуш. О, опа, тук Брайлинг. Добре. Мусо, обаче не мисля, че ще го използвам. И така, ами добре, сега отиваме към на Марк пакет. Сега са моите. Сега са моите 4 пака. Пакет, така се каже. И Базел. Първото е на Базел. Но обратно трябва да ги закажа. Жорди Алба. Добре. Оу, Сократис. Добре. Брат, ама гледай малко по-натека да ги... Добре, да ето. Е така. Джиме към... Така, втори пак. Тук, кой виждам... Какво се запъна на това? Чакай, искам... Левандовски. Е, ти ме садна. Давай. Той има карта 90. Продължаваш ли как? Нека малко го обърни. Ти имаш, а ти ети двамата ги имаш. А не, Рао Бело го нямаш. Мисля ти. Добре. Така, тук ги оставаме. Минаваме към третия ми предпоследен пак. Е, може да отми. Това няма ми помогне. Марто, може да извадиш брат. Леко малко го накриви, да. Тия двамата не ги знам. И тук е нищо. Тук буквално нищо. Къде би цяш работа. Кореш, ма видях, но... Белорави, добре. Белорави е добре. Не, още колко рейтинг си ти. Тук е много... Добре, тук е немски. Сега започваме с консерти. Добре, сега ще видите директно напълно готови склайте. И ето това е състава, който успях да построя. Това е на Руслан състава. Да, виждате, Алекси, съм ще мисля като лавбек, защото нямаш какво друго да направя. Резервите не са нищо особено, може да малко повече да искам от резервите, но не ме бърка особено. 85 рейтинг и 92 chemistry и това ще бъде. Сега да видим какво ще направим. И така, това е моят отбор, бия Руслан. Покажи това горе. И днес оверал скада да покажеш. Бия го и от двете, защото той имаше 85 рейтинг и 92 кемистри. Аз ще двете го бия, така че пуснах Робърт Левандовски на CF вместо на СТ, защото така ми бия повече кемистри, ги ще е късът, ще ги сложа. Сега тук като сложим Робърт Левандовски, минус едно. И така, това е максималното, което съм мога да взема от склада. И това ще бъде това видео, надявам се да ви харесало. И статистиката е... Не да стане кажи статистиката. Каква се пътя на пак?
Добре, и по рейтинг, надяваме се клипа да ви е харесал. Долу ще бъде под на Руслан в описанието. Да, ще намерите линк за моят канал. Абонирайте за мен, да, в момента имам 91 абоната, като направя 100 абоната ще има и на канал. Няма ли да бъде и в моят канал? Чакай малко. Добре, това ще бъде Руслан, трябва да кажа, че ти искате. Добре, това ще бъде това видео. Надявам се да ви е харесало, като може да ги бъде. Паче нагоре. Това е палче. И да се абонирате и за двата канала, видеото ще бъде и двата канала, където може да включи в него и в моя. Да, и да... И двата ще има линк към за един и за друга. Да, и може да коментирате отдолу какво искате като нови видеа. И за 100 абоната на моя канал. И за 700 на моя. За 700, да, за 700 и за 100 абоната все пак. Добре, това ще бъде и чао. Така, втори пак. Тук, кой виждам. Какво се запъра на това? Чакай, тук е сам. Ето, тук е сам.